Уважаеми зрители, от няколко месеца в моето студио се води една безмилостна, задочна война между рап идола от Ребърково, Цеко Сифония, и легендата от Червен бряг МС Фараона. Пред тази война бледнее 7-годишната, 30-годишната и 100-годишната войни, като справедлив и добронамерен почитател на българския рап. Като един голям рапър, аз не съм взел страна в този кървав спор. Днес обаче реших да поканя двамата в моето студио да се срещнат лице в лице, face to face. И най-после да решат най-големия спор в шоу-бизнеса, спорът кой е най-великият български рапър. Ще ви дам малко факти за съперниците и техните сили. МС Фараона е представител на египетската школа и на десницата в българския рап. Той демонстрира своето богатство. Той е прям до наглост и безскрупулен до безобразие. Той казва за себе си: аз съм работническата С-класа. Даже казва: аз съм работническата С-класа. Си правим каквото искам. Каква метафора, уважаеми зрители. Моята режисьорка Стефка Лесова ми дава знак, че единият вече е тук. Нека да видим как пристига МС Фараона. Моля на видеостената. Ето, виждате, това са кадри от пред студиото, пред моето студио. Виждате, той идва. Ето, погледнете, идва с... това е някаква огромна черна лимузина. Виждате? Това е Линкълн, дълга лимузина. Доколкото съм информиран, вътре има баня, салон за масаж, както и няколко масажистки. Виждате, това е неговия личен шофьор. Това е шофьора на МС Фараона. Ето, вижте, това са някакви... Не знам какви са тези. Аз не мога. Ето го и самият МС Фараона. Ето ориенталската звезда на Северозапада. Той е жив, виждате. Той хвърля пари. Той дава пари на почитателите, които го очакват. Те тръпнат. Ето го. Тази вечер звездите не изгряват от изтока, от Червен бряг. Вижте излъчването на този човек. Вижте! Не, това, което не го гледайте. Не гледайте към него. Вижте този човек. Той тръгна от малкото градче Червен бряг и достигна до върховете на чутовния българ от световен рап. Скоро той ще постави Европейския съюз на колена. Уважаеми зрители, вижте каква походка. Вижте този човек, който... Този с невероятен сексапил, погледнете. Ето, продължава той. Няма хора, но той хвърля пари. Но ето го. Той тук минава покрай охраната на BTV. Те искат да му вземат автографи, но се удържат. И ето го идва. Посрещнете истинската рап легенда. Властелина на римите. МС Фараона! Добър вечер, Фараоне! Извинявай! Само те питам, колко струва спреш да пееш? Няма грижи! Тук, прибери сега! Си имаш си харчиш! Защо Фараоне пристигна с лимузини, с жени, с други такива неща? Ще спреш ли пееш? Малко са тия, за да спра да пея. Още стоя! Добре, няма да пея 2 дни, хайде. Добре, защо пристигна? Много твърди тия пари, бе, по 100. Такива са, защото са железни. Добре. Зеленото винаги е железно. Си идвам как си искам, бе. Добре, разбрах. Окей, добре. Аз имам и хеликоптер. Да, добре. Колкото до мацките. Да. Това е Добринка, нали помниш? Да. Това е Нушка, защото много хубаво. Да, ясно, няма нужда да го казваме. С задачите, Да. Ако искаш, мога да ти дам половината. Какво означава? Едната ще ми дадеш, така ли? Не, бе, половината от едната, защото ти не си мъж за една жена. Добре. Стига толкова за мене. Как очакваш да пристигне твой опонент Цеко Сифония? На колене! Добре, няма да ти падам на колене. Не, чакай, аз нямам предвид тебе, бе. Аз за една канализация Сифония говоря, бе. Добре. Ще дойде на колене. Добре. Уважаеми зрители, дават ми знак, че всеки момент заповядай, седи. Не ме затули, бе. Добре, заповядай, седи. Благодаря ви, момичета, благодаря, дават ми знак, че всеки момент ще пристигне и опонента на МС Фараона.
На мен ми е любопитно как точно ще се появи. Вълнувам се като млад виолист на дипломна защита, защото след броени секунди тук ще състои най-грандиозният сблъсък в историята на българския рап. При мен вече виждате МС Фараона, който става все по-неспокоен, го виждам. Нали? Знаеш какво ми става сега? Не искам да знам. Много ми е хубаво. Да, сигурно му е хубаво. Тук що разбирам, че пред BTV пристига неговия непримирим конкурент, бащата на барковския рап, Цеко Симфония. Моля се да видиме, Стевке, имаме ли камери долу, да имаме, разбира се. В момента виждаме нещо, което не можем да го видим добре, но предполага се, че той идва. Това е... Боже! Гледам и не вярвам на очите си! Ето това е големият! Колкото и да е велик, не забравя откъде е тръгнал! Ето вижте го! Той е представител на социалния рап! Това е еманацията на българската душевност! Ето виждате! Това са едни хора, които явно ходят с него! Това са популярните рокери от Ребърково! Виждате, той си носи червен килим, за да може да мине по килима. Това е Тупака на българското село. Това е Пъп Дедито от Браздата. Това е DMX-а от Свинекомплекса. Ето виждате. Това е, виждате някаква грубост. Така явно той е раздразнен. Пристигна с лимузина тип Селини на колелото. Модел 62 година. Неговият опонент пристигна с 2 мацки. А той пристига с 2 охранители. Така, той е изморен. Предварителната информация ми е подадена, че това са нощната охрана на Теки за Сето в Ребърково. Са тия момчета. И така, ето го, той пристига. Тия фалшиви пари тук. Да, той коментира някакви фалшиви пари, но ние не знаем дали са фалшиви. Ето го, пристига, представя ви любимеца на народа. Поразяващата уста на българския рап, Цеко Симфония! Стига маха с тия ръце, че мириш на кенев, бе. Така е. Скопения, не ми викаш кенев и бей си пребари артиите. Виж, че си си под ногтите, че мириш на обява. Ей, целият северозапад, като те видиш, да видиш какво ще стане. Ти виждал ли си пари истински, бе? Така. А ти виждал ли си нещо? Не, сега да не започваме. Първи въпрос, защо това дойде... Това е истинско ли е според теб? Дори си го рамка. Сигутура, наш ги не е сигутура. Показвай апарат. Това е конкурент, дойде с лимузина, ти дойде с колело. Ма каква лимузина, това, бе? Какво? Бе, това е турил газова уредба от тази лимузина, бе. То няма пари за бензин, бе. Та мен тебе. Ти нормален ли си, бе? То взел. Чуеш се, какво говориш, бе? Бе, мали то глас пъти, бе. Как се облякал, бе? От изгорения цирк си дошъл. Бе, ти така, моля ли одиш из улиците, бе? Тури един червен бе, шамарата примя. Така, сега, време е да видим. Така. Само педалите на лимузината са ми от диаманти. Абе, стига 100 център пъти, бе. Шампанско и сълзи, бе. Ти нямаш 5 лева, бе. Я погледни, бе. Калашко, бе. Педерастия. Това е грим, бе. Това е педерастия. Това е грим, бе. Това не е като да отидеш на село обора да купнеш на кравата от вас да намаеш. Това е 50 лева, бе. На мен това ми струва колко твоята къща е Ребърково с тополите, бе. Добре, без цинизми, без излишни нерви. Голямото го взимал на заем от кмета Ребърково, аз го познавам. Така. Какво за пица? Какво ще кажеш? Чакай, бе. Какво колело, бе? Я исках да дойде... нещо, ако ще кажеш, бе. Абе, то нема ли успокоителния с успокой малко ли шва на Господ аз? Така. Сега не стиг да дойде. Млъкни, бе. Гази му пари. Бе, млъкни пъти, бе. Не кажи я нещо, бе. Ма не ти разбирам, бе. Да пуснат титри тук някой преводач не бе. Абе, млъкни се дойде и затвора устата, бе. Така. Какво говори, бе? Фараона червен брег, ти виждал ли? Ти не си добре, бе. Фараона лимузина. Ти трябва да стоиш от пирамидата. Значи аз мислих да дойдем на баща ми с москвича, ама не муза запали това пустиня. Не муза, това на 40 години. Не муза, как съм муза? Не муза, млъкни, бе, реба.
Сега искам да ви кажа, освен това, да караш колело е много по-здравословно. А така? Що? Както казвам аз, който кара велосипед, бибека му стърчи напред. Добре, моля ви се, без цинизми сега. Без цинизми. Какви цинизми, бе? Що си го поканя то, къде вие като глух кучка на месечина? Да. Он не знае колко уши има по главата. Аз не чувам някой говори тук или смърди или просто само попръцква някой. Добре, моля ви се, престанете Кой говориш, бе, мадафака Вачовски? Добре, моля ви се, престанете с ти обиди. Много ви се. Все пак сте колеги. Все пак сте колеги. Какъв колега? Къв колега ми е тай скопа на мумия. То са търкаля тук, бе. Виж какво гледа като водомер, бе. И къде ги беше докарал тук уния конгерици? Абе, они ли пеят вместо тебе, да? Ти с кой дойде, бе? Ти с кой дойде, бе? Добре, че не дойде с Евгений Минчев и Мариус. Добре. Спокойно. Слави, няко зарени това с пари, какво ми се фука за стия да го... Добре, Дали аз му ги давам, бе? Давай, Ще зарени. давай. Така, моля ви се, спрете да се обиждате, трябва да се уважавате. Ти няма ми обиждаш изобщо рубините, че са си тихе. Цивка така. Ще ти извада ларица, ако стана. Фараон, бе! Ще си правя каквото си искам. На колена! Ще го добията! На колена пада! Сега ще ти падна, да? Ти ми ела Баркова да видиш как ще сложи ме на колен. Магарето ще нанижи като карпатски шашлик. Така, спрете да се обиждате. Ще го надена като миньор Бутушче. Така. Нощна смена. Така. Видял ли си миньор Бутуш нощна смена? Моля ви се, спрете да се обиждате. Уважавайте се поне малко. Уважавайте се поне малко. Уважавайте се поне малко. Боли го уважаш, то? Дебели. Знаеш как ще го уважа този сладкия? Да, така. Ей, захарен памук си ми ти май. Така, моля ви се, аз определя... Какви чабе да еба, мамо да еба. Стига, бе, стига, псува, бе! Ще става го юста това. Няма да седи тука! Ма ще го изтреса един път, да ще Тишина! квикне. Тишина! Добре. Аз определям условията на сблъсъка. Баш по типа ще го определя. Абе, ти пък, какво верно ще определиш? Кой си по ти, бе? Какво път ти изглежда да определиш? Кой ще определиш са? Абе, кой си Кой ще определиш, бе? Добре, това е молба. Добре, айде, молба. Молба, моля ви се. Това е друго. Молба. Абе, това моли ние си изтия газарете. Стига сега пък и ти, молба е това. Молба, имам молба. Твоето дуба не е като на Лили Игнатова, на тебе ще трябва такива банкноти. Така, сега. Казвай, извиняй, казвай. Така, двубоят трябва да е със средства на рапа и хип-хопа. Какво? Предлагам аз, знаете ли какво е фристайл? Абе, ти мене ще мучиш да фристайл, бе! Абе, на коленя! Аз всеки чапа ти. Така. Значи, гледай се, аз съм виждал фришоп, кога бе Остръбия, ама това фристайла, някаква гейска измисла. Не, можеш ли ми се нещо, плачеш? сега, аз ще ви задавам тема. Ти ще ми паднеш на колене. Аз стига не! Аз ще ви задавам тема. Добре. А вие ще трябва да импровизирате по нея, като рапирате и измисляте текст. В момента. Така. Съгласни ли сте? Бе, давай, казвай какво. Това е първата тема. Това е първата тема. Така, първата тема е какво? Вашето мнение за състоянието на политиката в нашата страна. Политика. Това ли е ритъмчето? Да. Това е ритъм, върху който можете да импровизирате. Това са думи за България 2006-та. На всички в ушите. Сега ще ги наместа. Не искам да говоря за власти, за мангизи, за хора с костюми, но с кирливи ризи. Аман от политика, аман от коалиция. Аз съм Цеко и на всички баци в опозиция. Сега сте вие. Така, сега сте вие. Аре сега политика, защото ми образува храчка, който иска яка пачка да се фаща една пачка. Аз съм МС Фараона, тъй ги виждам аз нещата. Ако не си съгласен, ще ритна главата. Какво? Сега си ти. Аз неща да ме оправят, аз ще оправя сам. Тия лицемери, хич не искам да ги издам. Не искам мерцедеси, не искам и заплати, защото Цеко Симфония, примерно, мрази депутати. Айде да не бъде го майка да еба. Добре. Аз съм прост, сега може да се не изразявам като това, ама яко не правиш и тук ще ми го покажеш този циркичи. Добре, друга тема. За какво покани, бе? За да се разберете. Аз това с какво се разбера? Добре, следващата тема е футбол. Какво? Футбол с нощи имаше голяма среща. Знаем какво имало с нощи. Добре. Добре, айде, дайте някакъв Цеко, дай, за футбол, да. Давай.
Ей, запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребърково, това е отбора. Нема ЦСК и Левски, нема Реал Мадрид. Който дойде в Ребърково, той си тръгва на бит. Чека, червен брат, това е отбора на МС Фараона и на неговите хора. Нема група, само В или Б, но това нещо никак нас не ни. Нямам нужда от УЕФА да си правя кефа. Нашата система не е 4-4-2. Нашата система 5 реки и без мезе. Бием всички наред, кът мачело директ. За нас Роналдиньо е простото флек. Ей, запалянковци, сега ще ви отворя. Аяк с Ребърково е бати отбора. Не съм от ЦСК, от Левски или Локо. Аз най-обичам всички, сърце ми е широко. Въобще не ме брига, Шампионската лига. Мене по-ми го вдига, да бием Ботев в врата, дето гарга не каца. Аз стига квича, бе, ей! Това няма ли кому за... Така, следващата тема е жени. Мали идеал. Що не разбираме, той дойде с мъже. Него го бите то за скупи мъже. ли е? Моли го ли ти? Добре, за жени. Това не беше късно. Ти представя си как прави любов то. Той квичи, той не. Така, жени. Айде за жени. Темата е жени. Айде, жени. Айде, дайте бати Айде, някакъв жени. ритъм. Да. На. Оп. Аз съм Цеко Сифония, супер секси ерген. Дядо Севчо е идвал на уроци при мен. Аз любовница всички на държите женици, сарафана за трици, те батия женици. Слушайте, жени, прекрасни Фараона, ще ви пръсте няколко красиви риби, защото ви сте му любими. Фараона цели нощи, ви крещите още. Добре. Още. Ще го сложа мощи. Аз съм бил с Мадоня и с Деми Тумур. Останаха доволни от врачанския ми рап. И на Слави с Валета, даже аз ще се справя. Нареди ми ги тука, ич нема да ги бавя. Ако някоя мацка е толкова загорела, ще я качим на клона, само плати хотела. Така, добре. Във всяка страна между рапърите има конфликти, се нападат един друг. Много, дали, аз сега искам, така, зрителите предполагам, че разбират, че това е една малко неконтролируема работа, уважаеми зрители. Гледай мене, какво гледаш, то си фоба! Така, мнението ви един за друг в рап рими. Какво да ти кажа, мами нубавец, ти за мен е просто си жалък скопец. Разкарай се от тука, мумио дебела, ще те отнеса като Волга, крива мантинела. Оди си дома, пи една вода, само се, че плезиш, ама нема да еде дада. Айде, какво сакаш повече? Какво сакаш? На. То уригна ли си или каза нещо? Така, ти си сега. На коледне! Ти, ако си рапър, аз съм тролейбус, за тебе да говоря, даже ме е гнус, ама трябва пред тия хора тук да те разкрия. За това продължавам само да изброявам. Ти не си музикант, ти не си супермен, ти си тъпо момче, ти си селски кретен. Сега, стига, добре, сега вече... Я кажи козлодуите, римува. Да, няма нужда да казва каквото и да това не било. го надуй. Сега, Какво сакаш повече? сега, само няколко лични въпроса, бързи, и след това ще преминем към другата част. Към по-бавни въпроси. Така, не. Цеко, ти женен ли си? Женен съм. И аз се ожених за она Мадоня, нали? Такова, ме изсръкна силикония, туката съм я манал. Ми стигна и пресаждам виме, да дава млеко, ама не става. Това е пустиняк. Това е на 50 години. Какво го правиш? Това е спа паружил. А ти... Че, мърди малко тия крака, че смърдат, бе. Аз ли, бе? Не ти, бе, оня. Ма и твоите ноги мръднеш. Искаш да ти вкарам това чепик си. Стига, бе, аз стига с толкова неща. Така, ти, Ворон, женен ли си? Стегни са малко и малки деца, бе. Така, женен ли си? Кой, бе? Ти. Аз съм женен за моята публика. Така. Един по-такъв въпрос. Кого предпочитате, Галя или Миро от Каризма? Вижте, сега тия ги така не предпочитам. И аз си предпочитам да съм си сред природата, да си запала огин, да се напя и да викна: "Удри, уйна!" Така,
А ти, фараоне, кого? Галя или... Няма значение. Галя или Миро? Или Мира, или Галя. Мира или Галю, няма значение. Предпочитам МС Фараон. МС Фараон, добре. Има ли звезди в България? А? Звезди дали има в България? Има и ги тия по декора отзад. Така, какво мислите за състоянието на българския театър? Гледай са, я на театър съм удил малко. Я повече обичам кукления театър. Трите прасенца, А ти? Аз много харесвам, ама я, че е само пред 5-600 души. И хората само ходят си губят времето там. Не е като телевизия. Като гледам това за театър са отрепал. Добре, гласувате ли на избори? Ти си за цирка, ти само един червено сега. Гласувате ли на избори? На избори. Маке ще гласувам за тия пустиняци. Добре, а ти? Не, ти трябва да гласуват за мене. Така, сега, уважаеми зрители, сблъсъкът ще бъде разрешен с песни. Абе, пространство! Плюизма! Кого плюизма? Искам да чуя! Искам да чуя вашите последни музикални изпълнения. Това беше последното музикално изпълнение. Заповядайте, вие сте прав. Да, видях. Ти си прав. Музикалното изпълнение да се уриква като свиня. Така, давай. Давай сега, представи парче. Млъкни малко. Уригнуй си ти сега. Млъкни. Да, давай. Давай, Шипек. Значи, сега я искам да ви представя едни страхотни момчета. Вижте, това са орли. И между другото ще ги пращам. Те са много добри. Ще ги пращам в Гърция на квалификация на световното първенство по брейк. Между другото, това е истина. Това няма по-добри от тях. И сега специално за вас, моите фенове, записах едно мега парче, което се казва Бати Пича! Аз съм Цеко Симфония и от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвича, защото Цеко Симфония бати пича. Ръцете горе всички, аз съм Цеко Симфония и от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвича, защото Цеко Симфония бати пича. Живота е тежък и хляба е скъп. Разбрали ко ти каза мой приятел от тъп. И хляба е скъп, и сиренето също, и от тия цени вече ми се повръща. Нема ядене и пиене, нема сходни жени, защото всички те питат имаш ли пари. В този шибан свят трябва да си богат. Ако не си и богат, цуни ме отзад. Баща ми е миньор, а майка ми чистачка. И от сутрин до вечер се съсипват на бачка. Сестра ми избега с някаква мръша. Ще взема да фана, я да я прекъша. Аз не искам да бачкам в Текезесето, а искам да отида лятото на морето. Да лежа на плажа и да гледам хубавици, а те да ми показват големите си. Ръцете горе всички, аз съм Цеко Симфония и от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвича, защото Цеко Симфония бати пича. Ръцете горе всички, аз съм Цеко Симфония и от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвича, защото Цеко Симфония бати пича. Леко, баце, леко. Леко, баце, леко. Гледал съм овце, гледал съм крави, гледал съм даже и шоуто на Слави. Писна ми на дедовя и почнах да пея. И от тогава като пич си живея. Купих си нова шапка, купих велосипед. Останаха ми даже и пари за сладолет. А в Ребърково аз съм звездата. По-известен съм даже от Азиси устата. Имам две фейки и ги качвам на москвича. А те ми разправят колко много ме обичат. Цеко обаче е строг и суров. Не можеш да го тръгне с някакви думи за любов. Неям задръжки и неям комплекси. Сваляй сутена, те така си по-секси. Сваляй бекините, май чорапа. Сега ще видиш, беби, как Цеко вади ряпа. Ръцете горе всички, аз съм Цеко Симфония и от сутрин до вечер гаджета гоня. После ги качвам на баща ми на москвича, защото Цеко
вацелек. Леко вацелек. Леко вацелек. Мани, тая мелодия направо ма покръпва. Така, Добре, момчета. благодаря. Да се представите, добре ударите. Сега си ти, заповядай. Заповядай. Това ли беше? Да, това е, сега не го коментираме, заповядай, сега си ти. Имам чувството, че съм бил на заболекар, такова ми е гадно в устата. Да, сега... Знаеш какво е гадно? Да. И ако искаш му да изведа мадреца. Сега да не го коментираме това. Сега, за всички мои фенове, които ме боготворят, съм направил едно великолепно парче от моя собствен египетски лейбъл. Такова парче 4000 години след мене никой не може и не може да направи. То се казва На колене!
Уважаеми зрители, станахте свидетели на титаничен сблъсък между две рап икони, МС Фараона и Цеко Симфония. Thank you, people! Thank you, Кой е победителя? Ще разберем веднага след рекламите. Уважаеми зрители, така изглежда борбата за българския рап, особено за този в Северозапада. Това са двамата. Трябва да сложим финал на първия в българската история рап двубой. Между ето този човек, това е МС Фараона, и между този човек, това е Цеко Симфония. Понеже аз съм твърде малък, за да съдя големите, ще оставя на вас, публиката в моето студио, да прецените кой е победител. Глас народен, глас Божий. Гласуването ще се проведе чрез ръкопляскане, подсвиркване, подвикване, отделни викове. Браво! Искам да чуя подкрепата ви първо за МС Фараона. Благодаря. Сега искам да чуя вашата подкрепа за Цеко Симфония. Аз се мога да определя, уважаеми зрители, ме победител. Според мен резултатът е равен 1-1. Опасявам се, че тази битка не е приключила и изтръпвам при мисълта, че ще трябва отново да се среща с тях. Уважаеми зрители, много съм ви благодарен за това, че присъствахте на този титаничен сблъсък. Това беше всичко от мен за тази вечер. Момчета, резултатът е равен, но битката продължава. Не искам да се тревожите. Всичко ще бъде наред. Има и други изрази средства. За сега няма нужда. Така, вас ще видим отново в понеделник, когато вие ще седите пред телевизорите си в 24 часа, 21 часа, в 22 часа. Да гледате Вайфтарт, защото че искате да пропуснете, не искате да пропуснете това. Не искате да пропуснете моето шоу от 22:30. Благодаря. Сега ще видим. Благодаря ви и довиждане. Благодаря.